Днешните участници са трима. Използвам присъствието на Елмира Енчева, една вече утвърдена млада пианистка в Габрово, за да направя тази среща, като тя ще си изпробва един материал, който и трябва за концерт в София, а в същото време двама от най-добрите ни ученици в музикалното сдружение към читалище Априлов Палузов ще покажат пък те какво могат да направят. И така ще започнем с най-малкият участник, Николай Георгиев, който преди няколко месеца спечели първа награда на национален конкурс в град Русе. Той ще изпълни вариация Беркович. Thank you.
Продължавате на нарада. Много.